Елате с нас да ви покажем как сменихме това счупено стъкло на този iPhone 14 Pro в същия ден за няколко часа. Както винаги, разбира се, махаме всичко, за да можем да подготвим дисплея за смяна на стъкло. Ето тук виждате вече старото счупено стъкло е свалено и да, залепили сме го за друго такова, за да държи малките парченца. Тук махаме, разбира се, лепилото от дисплея. Това е всъщност слоя, който държи стъклото към самия екран. Ето виждате го, преминаваме към почистване и разбира се, тестваме дисплея междувременно, за да сме сигурни, че всичко работи. Това, което виждате, малката точица до седмицата всъщност е птичка от wallpaper-а. И щом знаем, че всичко работи, довършваме почистването и подготвяме новото стъкло. Това е след първа стъпка на ламиниране и тези малки балончета, които виждате, се изчистват без проблем в втората стъпка, която сега ще направим. Ето го вече и след втората стъпка с сменено стъкло. Нека сложим дисплея в телефона, за да можем вече всичко да го тестваме и да сме сигурни, че телефона е готов и работи. Ето го и дисплея. Виждате, фабрично направен, абсолютно като нов, изглежда се едно сега изваден от кутията. А за тези от вас, които се чудят, всеки път показваме, ето вижте, няма съобщения, няма грешки, т.е. това си оригинален дисплей на телефона, а не е сменен с просто някой друг. И ето виждате, изглежда абсолютно като нов от всякъде. Ако и вие имате нужда от такъв ремонт, заповядайте в Zero по всяко време.